Здравейте! Проливни валежи и съществено застудяване предстоят през втората половина на седмицата, а очакванията са през нощта срещу понеделник и в понеделник в Северна България да завали и сняг. Днес обаче ще остане все още по-топло от обичайното с максимални температури между 13 и 18 градуса, а температурите към този час са от 0 до 9 градуса, в столицата е около 2. До обяд на места в равнините и низините ще има мъгла или ниска облачност, а след обяд от запад облачността ще започне да се увеличава и вечерта в отделни западни райони ще има слаби валежи от дъжд, които ще продължат и през нощта срещу четвъртък. Ще духа слаб в източните райони до умерен вятър от запад-югозапад. По Черноморието облачността днес ще е променлива в сутрешните часове на места и там видимостта ще е намалена, но бързо ще се подобри. Максималните температури ще са от 15 до 17 градуса и са близки до температурата на морската вода. Вълнението на морето ще бъде 1-2 бала. Над планините от запад облачността ще се увеличава и след обяд в масивите от Западна България ще има валежи от дъжд. А над около 2200 метра дъждът ще преминава и в сняг. Ще духа умерен вятър от запад. Максималната температура на височина 1200 метра ще бъде 10 градуса, на 2000 метра около 4. Утре ще бъде предимно облачно с валежи на повече места и с по-значителни количества в Южна България и планините. Вятърът ще се ориентира от северозапад и ще бъде умерен, временно силен. В петък ще превалява само на отделни места, но през почивните дни валежи ще има отново в много райони от страната. По-интензивни ще бъдат в неделя. Температурите ще се понижат. Такава е прогнозата за времето. Останете с денят започва и Симеон Иванов.